и продължава да... Не мога да разбера защо се занимава с унищожаване на политическия си рейтинг. Не мога да разбера защо се занимава с унищожаване на политическата си кариера. Не мога да разбера защо тръгва срещу народа български. Не мога да го разбера това нещо. Не знам дали трябва да го разбирам. Не знам дали някой може да го обясни. И не искам да знам той да се опита да го обяснява, защото знам, че ще излъже. За съжаление. Но все пак. Като коментираме в момента с вас и от експертите от Министерството. Поставихме въпроса и за случая в Велинград. Ситуацията е такава, че към настоящия момент трябва да се постави пред Европейската комисия от наша страна също, и това го казахме на министъра на земеделието, изискване за предоговаряне на регламента, на базата на който, отново разбира се говорим за друг регламент, на базата на който се подхожда изключително рестриктивно към заразените стада. Значи, не мога да разбера защо Коцето отново ме разговаря и се опитва да щял да предоговаря участието на България в Евросъюза, иначе нали, обаче оставаме в Евросъюза и сега щял да предоговаря правилата. Никой няма да те слуша, никой няма да занимава с теб. Тия правила не са направени за да бъдат предоговаряни от България, от българското БАБХ, от българския ръководител на някаква партия Възраждане или от който и да от България. Тия правила не са писани. Аз не мога да си представя по кой начин той смята, че може да се предоговарят правила, които са направени за всички. И целта на тия правила изобщо не е болести и профилактика и опазване и други подобни. Тия правила си имат конкретна цел, която системно се преследва. Ако Костадин не го разбира, според мен не се прави, според мен лукави. Опитва се да се направи на готин пред своите избиратели, пред отъняващото количество на симпатизантите. Иначе много добре знае, че това е невъзможно. Но иначе го казва, че щял да се опитва. Просто не ни стигнаха зелите, просто не можахме. Ама много се опитвахме. И това е лукавство, това е лицемерие, честно казвам. И той със сигурност го знае. Как ще предоговаряш? Кой е вашия ветеринарен специалист, на базата на който хващате ги тия ветеринарни правила и решаваме, тия текстове са така, трябва да станат и така, отиваме да преговаряме. Кой бе, Коце? Не искам да ми отговаряш, знам. На Възраждане, кои са ветеринарните специалисти, дето ще кажат какво точно ще предоговаря? Ма били рестриктивен, ма били иначе. Знам, че в това той не може да го каже, защото наистина е един кратък репортаж, 4 минути. Ама и 4 часа да пак не могат да го кажат. Няма откъде да го вземат. Те нямат там такива специалисти. Послушайте ми ги. Кои точно текстове искате да предоговаряте? И следва ли си ги изучил, да си ги консултирал? Разбираш ли тази ветеринарна медицина, че да знаеш какво точно ще искаш? Не. Тогава това какво е? Вие сами го знаете. Беше ни даден пример с Румъния. В Румъния са избити 330 хиляди животни заради регламента, който изисква в момента, когато има дори едно заразено животно, да се избива цялото стадо. Реалната обаче смъртност в Румъния към този момент е била 2%. Той продължава да цитира същия този Патарински, който не знам от коя точно неприлична лошо миришеща дупка извади тази цифра 2%, като аз ви показах, че и в Румъния, и в Гърция огнищата имат посочена нещо, което според мен е прекалено и едва ли е вярно, но беше посочено 100% смъртност. 18,9% бяха заразените от даденото стадо, 4% от поголовието, а не смъртността. 4% от поголовието са умрели от поголовието, от цялото поголовие, не от заразените, от цялото поголовие на овцете. И избитите. Значи тия цифри, не знам кой му ги е обяснявал. Не знам къде ги е проверявал. Не знам с кого ги е консултирал. Аз, както виждате, ви ги варя документите и ги показвам. Кото сте видяли да ви извари документ? Всеки път ги тръска и такива. 330-350 хиляди овце унищожение, тук така, тук 2%. Откъде ги взе тия 2%, бе, човек? От Патарински. Патарински лъже като дишане, бе. Това е неговата форма на дишане. Той не може да диша без да лъже. Сега ли го разбираш? Сега ли го откриваш? Сега ли го научаваш? Или наистина ли си толкова наивен да смяташ, че Патарински ще каже нещо вярно, бе, човек? Наистина ли, бе? Или че може би он е там главният ветеринарен лекар, той ще ти каже нещо дето от Брюксел, нали, миналия път дето го, или може би Тахов ще му каже нещо вярно. Наистина ли, бе? Тогава има работа с наивност на несъвместима с разумна форма на живот, в това число и с разумна форма на политически живот. Така да го определя. Продължаваме. За България в момента не може да се каже колко точно, защото за сега, слава Богу, има положителни проби само на едно място, в 300 в Велинград. Аз пък мога да ти кажа България колко е смъртността. Смъртността е 0, като изключим избитите.
избитите, които са избити уш от шарка, и като изключим избитите, защото са избити, защото няма ли ушни марки. Другата смъртност е 0. Его бай Георги, всъщност его, да? 0. Напротив, кое е обратното на смъртността? Обратното на смъртността е увеличаване на приплодите. Раждат! Стотици агнета се родиха за тия 1-2 седмици там. По 15, 20, 40, 50, 60 даже на ден се раждат. Това е обратното на смъртност. Обратното на смъртност е нов живот. Там има нов живот, няма смъртност. В България не знаем колко е точно. Чухте ли? Не знаем колко е точно. И колко да е като е 0, бе? Ти 0, ако не знаеш колко е, кое друго число знаеш? Ма иначе не знаем колко е. Не знаем, защото имаме само положително проби, само в едно място. Кот се. Занимаваш се с нещо, дето изобщо не ти е работа. Изобщо не ти се получава, ако не го знаеш. Знаеш.